ангеле думаше, ангеле свети архангеле, ангеле душевадецо, извади холан тефтерий да видиш, Джанан, да видиш, има ли душа безгрешна на тази земя все грешна, манастир да си доправя между два тъмни облака. Разтвори, ангел, ангеле, разтвори, ангел тефтерий, на Господя продума. Господи, вишни, всевишни, намерих душа безгрешна на тая земя все грешна. Една ми клета вдовица с две ми дребни дечица. Че фръкна ангел, ангеле, ангеле, свети архангеле, и през дупката погледна, малкото дете сучеше, по-голямото пълзеше и на майка си думаше: погледни, мамо, погледни, кой ни е дошъл на гости, душа ти, мамо, да вземат, манастир да си доправят между два тъмни облака. Че фръкна ангел, ангеле, ангеле, свети архангеле, ангеле душевадеца, и при Господя отиде и на Господя продума. Съдима, Боже, посъди. Съдима, Боже, посъди мене, ма жалба дожаля. Ангела, свети архангела, ангела душевадеца. Не! Боже, посъди не можа.